Госпожа Виолета, как се чувствахте на това шествие между селото и града? Вие самата усещате ли се разкъсана? Какво да ви кажа? Много не ми харесват селското изпълнение на групичката от село, но пък добронамерени бяха все пак. Моме Елено, госпожа Виолета беше ли на село по време на карантината, както госпожа Люба? Тя там си живее, не само по време на карантината. Аз не виждам какво са лензи сега. Госпожа Виолета, лензите ли са? Какво означава да са лензите? Вижте какво, аз добре, че съм красива, защото иначе се убивам. Просто не ни се коментира. Не искам да падам на нивото на госпожица Елена. Маме Елено, какво ви е нивото? Не, че то моето ниво си даже и на нейното е, виж и сами. Къде ми се покатерила, ти чакай да се мисля? Ето, и как гражданката сяда до силянката, за да изцени нивото. Всички бяха. Ама тъй. Пълен свят, какво беше? Я кажи шарен. Ай, кажи какво беше. Аз сега като ви смахнете, ако не измите да въвидя, как ще се понесете една друга? Шепта съм. Любя, че аз страдая и че живея за те. Че аз те любя, че аз страдая и че живея за те.